Аз съм Григор Иванов, на 23 години съм състезател за баскетболния клуб на София Балкан и част от националния отбор на България. С баскетбол в кавички се занимавам от колко вече станаха 4 години, откакто дойдох в София. Преди това имам опити с нормалния баскетбол. Общо взето съм започнал още от детството. Мисля, че втори клас започнах да тренирам баскетбол. Родом съм от Ловеч, там и започнах, но всичко беше чисто любителски. Общо взето по училищата се събирахме, играехме постоянно и в последствие в 12-ти клас претърпях инцидент, в който изгубих крака си, катастрофирах с кола. И това ме доведе до баскетбола на кавички. Завърших 12-ти клас в Ловеч, вече като дойдох в София се свързах, по-точно част от момчетата се свързаха с мене. Дори от няколко места. Една приятелка беше видяла един мой съотборник, капитана на София Балкан, Борт Томов, бившия капитан, ме намери също и той с Ивайло Петров дойдоха при мен в болницата, още докато бях. И общо взето това беше естественото продължение от баскетбола в баскетбол на кавички, така че може да се каже, че цял живот може би. Баскетбол е моят страст. В момента под различни форми. Когато дойдох в отбора, аз вече бях преодолял нещата, тъй като вече бях и с протезата, я бях сложил и всичко, но отборът ми даде вече по-професионалната насока, тъй като до момента баскетбол го бях практикувал само в любителската му форма, докато тук вече се сблъсквам с държавно първенство, с професионалностите на всеки един от баскетболен отбор. Имах честа да съм в националния отбор, имам честа да съм. Сблъскал съм с международни турнири, участвахме в Европейското първенство миналото лято и да, баскетбол на кавички ми даде възможност да продължа баскетбол в нова насока. Като човек видял и двете страни, според мен в нормалния баскетбол, дори да не ти е да не си толкова добър технически, техниката ти да не е толкова добра, можеш да компенсираш с атлетизъм и въобще с физическата страна на спорта, докато тук вече част от енергията на тялото и всичко това се губи. И тук баскетбол е много по-технически, много по-труден, много по-прецизен. Самата колаборация, да играеш с топката, да управляваш кавичката е много трудна, така че определено може би бих нарекал баскетбол на кавички една идея по-техничен. Може би момента да свикнеш с кавичката, да свикнеш, че трябва и да играеш с една топка по това време, да се ориентираш. Може би това е най-голямата преграда, която като минеш вече веднъж, почваш да усещаш наистина голямото удоволствие от баскетбол и да се заражда в тези спортния хъс. Може би наистина така, като се сетя за Европейското първенство, най-паметният ми момент беше в откриването на самото Европейско първенство, когато се бяхме наредили всички, залата беше фул направо. Такава публика не съм виждал сега на баскетболен матч. В момента, в който просто пуснаха химна на България и цялата публика става на крака, беше наистина неописуемо. Това е, може би, любимия ми спомен от както играя баскетбол. Ами бих казал, че не е толкова до хората с увреждания, колкото до собственото желание. Имаме хора в отбора, които са с много тежки гръбначни травми, много високо на гръбнака и въпреки това скачат с парашути, карат ски. В момента се занимава с уиндсърф момчето, така че не бих казал, че травмата определя това. Ти дали ще седиш вкъщи, дали ще излизаш повече. Определено не мисля, че това е проблемът. Иначе как прекарах карантината? Работих от вкъщи, учих, общо взето. Да, потискаше ме много социалната изолация и всичко, но бях достатъчно ангажиран, че да успявам да се справям с нея. В момента съм студент и работя като програмист, съответно и уча информационни технологии. Смятам себе си за доста логически човек, логическо мислящ човек и също така съм в училище, може би, един от любимите ми предмети беше математика, отдаваше ми се, беше ми сравнително приятно да се занимавам с него и просто това беше
едната страна, а другата страна беше, че след като се контузих, започнах да разучавам за протезите, за всичките неща, които са способни за това вече, как протезите се свързват да разчитат нервите на хората, за да има определено движение в тях и определено това много ми стана интересно и ме грабна. Общо взето са навързани нещата по някаква странна линия. Както математиката, така и баскетбола в професионалната му форма е чисто формулни неща. И тук има формула, формула на атака, формула на защита, която се следват стъпка по стъпка. Топката преминава от там, стига до тук, ти пречиш на този. Така и в математиката имаш първо делиш, после умножаваш. Общо взето се следва един алгоритъм и при правилно решаване получаваш хубав изход на нещата. Мечтите са ми да прогресираме като национален отбор, да прогресираме като държавно първенство. Дай Боже, някога може би да имам възможността да играя в чужбина. Да се видим на Олимпиада някога, което е доста далечна мечта, но работим силно да я осъществим. Общо взето искам просто нещата да върват напред и да положим една стабилна основа на спорта, така че след нас да продължи в много силна насока.